Здравейте! Намирам се в град Бургас. В момента съм на една железопътна гара, която носи името Владимир Павлов. Ето я гарата зад мене, може да я видите. А причината да съм тук е, че някога от тази гара е започвала железопътната линия Бургас-Поморие. По тази линия са се движили както товарни, така и пътнически влакове, като първоначално са отпаднали пътническите превози, а след това години по-късно и товарните. Както казах, линията вече не съществува, но ще се опитам да я прелетя с дрон. От тук, гара Владимир Павлов, до Поморие. Естествено, това начинание ще ми отнеме няколко дни, но днес, да кажем, е ден първи. Тръгваме от гара Владимир Павлов. Продължавам към следващата точка, от която ще пусна дрона. Намирам се на един мост. А ето точно тук долу стоят останките от линията. А сега се намирам на един от железопътните прелези по трасето. Реално оттам идва влака и за Поморие продължава в тази посока. А ето го и помещението на кантонера. Да видим какво е останало. Има останки от някакво обзавеждане. Прелез километър 2 плюс 280. Каквото и да значи.
То май е отворено. Или това е тоалетната тук. Вътре се вижда мивка, бюро, гардероби, дневник за телефонограми. И някъде са управлявали бариерите. Намирам се в началото на морската градина, малко след прелеза, който видяхте. Реално оттам идва влака и продължава в тази посока. В момента се намирам и на един пешеходен прелез, който е почти до морската градина. Ето може да се види, оттам е идвал влака и е продължавал в тази посока. Линията вече става почти успоредна на плажа и морето. Може би това е била най-интересната част. Да се возиш с влак и да гледаш морето.
Ето и аз вече стигнах морето. Ето го там. Сега ще ви покажа и моста, по който е преминавал влака. Ето имаме знак стоп, прелез. Естествено влак не минава, но реално влака идва от там, от Бургас и след това е продължавал посока Поморие. До този мост се намира още едно малко мостче, по което се е движила теснолинейката, т.е. теснолинейката, която е използвана от солниците. Времето е доста ветровито, следобедният бриз е доста силен, но моят приятел оцеля мъжката. И в момента може да се види как се опитва да седи на едно място, ама трудно му се отдава. А утре продължаваме. Здравейте, продължаваме с ден втори от трасето Бургас-Поморие. Намирам се на същото място, където бяхме вчера. Искам отново да ви го покажа. Сега слънцето свети по-добре. Ето там са солниците. Реално оттам идва влак от Бургас. Солниците, естествено, тук в момента е лудница. Пълно с хора, които се киснат на лугата или се мажат с лечебна кал. Но ние продължаваме. Ето го моста, по който е минавал влака. До него е моста, по който е минавал теснолинейката на солниците. Под нас е канала, реално, който пълни бургаските солници с солена вода от Черно море. А ние продължаваме. Намирам се точно до тези общежития, в които някога са живели работниците в солниците. Към момента сградите изглеждат доста зле. А от дясната ми страна се намира едно поле, което се нарича Кьошето. Тук някой ден по план трябва да има цял квартал. А сега пускам дрона. Общо взето линията е преминавала през цялото поле. Аз няма да го прелета и след малко ще ви кажа защо.
да ви покажа още нещо. Успоредно с ЖП линията се е движила и линията на теснолинейката. Ето тук може да видим някакви остатъци от линията, които пресичат пътя. Ето тук от едната страна на линията даже си имаме и знак стоп, прелез, но отдавна няма никой. А защо не прелетях цялото поле с дрона? Ами защото в момента се намирам точно на подхода на писта 04 на летище Бургас. Тук минават самолети и идеята да се пуска дрон не е добра. В момента се намирам в подлеза, който минава под шосето, т.е. централния път, който тръгва на север от Бургас. Минава ето там отгоре. А нашата линия минава ето тук отдолу. Някога си спомням като малък, това шосе беше две ленти и тук долу имаше прелез с бариери, но вече живеем в по-модерни времена и има направен мост. А сега така и така сме на подхода на бургаското летище. Ще има още един малък бонус. Ще видим кацането на самолет Boeing 737 на авиокомпания El Al, който лети от Тел Авив за Бургас. Случайно го хванах на флайт радари и реших да го изчакам. А ето го и него. Ами продължаваме. Ние идваме от там и продължаваме на север. Вече сме още 1 км по-на север. Може на моменти да ви се струва, че дрона лети като пиян, като ударен самолет на една страна, но това е заради силния вятър, а не заради пилотските ми умения. А сега следва гара Сарафово. Това е може би единствената гара, която е лежала на това трасе. Обслужвала е както пътническите, така и товарните превози. Но за тази гара ще има отделно видео. А тук може да се видят и останки от семафор. Ето го.
момента се намирам след ЖП гара Сарафово, на пътя, който продължава към мина Черно море. Тук има и железопътен прелез. Има и знак стоп прелез, но спокойно и да наспрете, влак няма да мине. Иначе ето е линията. Натам продължава към Поморие. Намирам се на следващата спирка от моето пътешествие. Това е малко след като линията преминава през централното шосе, което е за Каблешково. А тук има още нещо много интересно. Явно останки от железопътен пост. Явно тук е имало служител, който е стоял. Да. Няма нищо. Даже и до грамата. Но някой е седял тук и това е било работното му място. Ето тук е имало най-вероятно печка. А най-интересното е, че този пост има и малко мазе. За какво ли са го използвали? Да, явно тоалетна за служителя. И някакво складче, може би. Но това е.
Днес е ден трети от пътуването ми по ЖП линията от Бургас до Поморие. За моя радост вече се намирам в град Поморие и последните метри от трасето на линията е минавало точно по тази улица. Нейното име е Железничарска. Както се вижда, улицата е малко по-широка. В момента в средата има остров, но вероятно някога през средата са минавали линиите. Ами най-после стигнах до гара Поморие. Ето я зад мен. Така изглежда в днешно време сградата. Както се вижда, тя е санирана с чисто нов покрив, което е добре. От релсите, както се вижда, няма и следа, нито един коловоз. А искам да се извиня за лошите кадри с дрона. Вятърът през целия път от Бургас до Поморие беше брутален и на доста пъти направо летях като пиян. Ами това е от тук. Това видео ми костваше 3 дена да го заснема. Беше малко предизвикателство, но мисля, че ще се получи интересно. И най-вече хората ще разберат за една несъществуваща вече ЖП линия, по която някога са движили товарни и пътнически влакове.